бежанците. Вие казахте в началото, че дори да има 1200 полицаи по границата, или 2400, или 3000, това не може да бъде решение. Значи, нека да видим дали не може да бъде, т.е. как ще ограничи, до каква степен ще ограничи вълната. Защото това, което ни наблюдавахме през от август, някъде средата на август, беше едно такова устойчиво покачване на хората, които влизаха всекидневно. И това беше резултат от това, че Гърция в много отношения успя да ограничи рязко потока от нелегални имигранти, които влизаха на нейна територия. Така че това, което Гърция ограничи, се предполагаше, че се насочи към нас, просто беше въпрос на време да започне тази тенденция. Какво искате да кажете? Че сега всъщност отново ще се върне потока към Гърция? Не съм сигурен. Къде ще изтече водата? Да, има въпрос е на какво ще се случи. Значи, нека да видим колко така отзивчива ще Турция. Защото всичко зависи от турците. Да, бих казал, че на 95% или там, не знам още колко, зависи от Турция. Имайте предвид, че това, което знаем е, че от сирийско-турската граница имате един устойчив поток към големите градове на Турция, особено Истанбул. Тези хора се опитват да отидат в Западна Европа. Значи, те се опитват не само през България, опитват се по море, видяхме инцидентите около Италия. Опитват се през Гърция и се опитват и през нашата граница да го направят. Големия проблем, който има Европейски съюз, че Европейски съюз продължава да има неясна политика какво точно, как точно да си реши проблема с съдействието с Турция. Значи, ако сравняваме, да кажем, Съединените щати, където има подобна ситуация, с Мексико, да. Там имате договор между двете държави и всеки нелегално влязъл на територията на Съединените. Това, което искате да кажете, че тъй като Европа има много тежки преговори за асоциирането на Турция, това е елемент от пъзела. Европа има и неясна политика, според мен, имате много крайни, много либерални възгледи в тази много различна Европа. И проблема е, че докато в Европа върви тази дискусия, България е на границата и тези хора искат да отидат към богатата част, те не искат тук да дойдат. Но засядат в България поради ред обстоятелства. Значи, ако се сравняваме с, да кажем, страни като Испания и Италия, където имате някаква икономика, някакъв голям сив сектор, който успява все още да абсорбира тези емигранти от Близки изток, България просто няма такъв буфер икономически. Ние просто не можем да предложим заетост на тези хора, прехрана на тези хора и съответно виждате какво се случва в местата, където влизат. Говорим за един много малък брой на фона на другите страни. Около 10 хиляди човека, които са влезли от август насам. Обаче България предлага нарастване на ксенофобското говорене. Това какъв българо-български проблем е? Симптом за какво е? Защото изведнъж това националистическо говорене намери изключително благодатна почва. И показва, че някои представи не са били съвсем точни за българската народна. Мисля, че много пъти е имало тази прогноза и още когато започнаха да се случат тези събития с бежанците и икономическите емигранти, беше ясно, че ще има такива проблеми. Виждаме го в Гърция, виждаме го в цяла Западна Европа, между другото. Което не е причина да бъде оставено да се лее така, това говоря. Значи просто там, където имате един известен икономист български, беше направено сравнение с отношението България-Сирия като жизнен стандарт, България-Англия. И съотношението, изведнъж се казаха, горе-долу еднакви. Значи българите са толкова по-бедни от англичаните, колкото в сирийците спрямо в България. Разбрах какво казвате. В началото, когато ви попитах дали този бежански проблем и нарастващия натиск върху границата съвпада в един не много добър момент за българските системи за сигурност, така да го кажем. Това, което става в армията, в МВР, ние започнахме този разговор много отдавна с вас, господин Безлов, още когато беше създадена суперструктурата ДАНС. Обаче се появи напрежението на надзирателите, преди това на полицаите. Какво става вътре в този казан? Какво ври? Значи аз не познавам приемно какво става в армията. Имам някакво впечатление какво става вътре във вътрешно министерство. Там имате на едно, според мен, напрежение
на първо място покрай протестите. Тоест, вие практически имате хора, които месеци наред, всеки ден са на улицата. Са на улицата. Имате сериозни кадрови промени вътре, на, бих казал, на 70% от регионалните дирекции имате сменени директори. Несигурност по отношение на процента съкратени лица, които ще си пенсионирани. Там има един такъв интересен инструмент, бързо пенсиониране. Тоест, общото впечатление е, че има една нарастваща нервност. Бих казал напрежение, даже може би се използва и по-сериозна дума. И това, което се случи според мен в трето репо в София, да, беше някакси един импулс такъв, който само загатна за напрежението вътре в системата. Включително и протестите на надзирателите от миналата седмица. Те все пак са към Министерството на правосъдието. Да, обаче си показва също напрежението в системата, поне при тях заради социалните искания. Да, аз мисля, че навсякъде имаме рискове. Както виждате, почти няма система, която... Аз не се сещам така, която да няма напрежение, независимо дали е образование, здравеопазване. Така, кажете за сигналът на Христо Бисеров, за Христо Бисеров. Той е дошъл от партньорска служба или от партньорски служби в чужбина. Какво щеше да стане, ако сега шеф на ДАНС беше Пеевски? Изобщо, каква е проследимостта на такъв тип сигнали? Дали тук се хората на западните партньорски служби следят дали българската страна отиграва този сигнал? Дали взема мерки? Тук има много спекулации, първо. Да кажем, една от спекулациите, която се появи в медиите, беше, че всъщност отношенията Бисеров-Пеевски, лагера са напрегнати. Някои медии обясниха случилото с именно тези конфликти между тези два лагера. Така че не знам какво ще да бъде, ако... Той беше, да. Това първо. Второ, мисля, че ние някакси наценяваме интереса на чуждите служби към нашата... Малка, периферна държавица. Нашата периферия. Сега, кога би имало интерес от големите служби? Виждате какво се случва с NSA. Значи, ако, нали, от бразилския президент до германския канцлер, ако, нали, вие имате систематично на събиране на информация, нали, може да си представим, че за нашия тънък политически елит има достатъчно натрупано за тези 24 години преход, както му казвам. Информационно досие. Тоест, много неща са известни, много неща обаче няма да станат известни на българската политика. Просто това е модела. Няма обратна връзка. Да, обаче все пак съобщението на прокуратурата е официално. Да ви кажа кога според мен има споделяне на информация. Има два случая. Когато има някакъв интерес, какъв би бил интереса на големите служби? Първи е рискови трансфери, свързани с арабски капитал, имащ отношение към терористични организации и така, дестабилизиращо е поведение. Така, втори вариант, който пак говорим за много хипотетично, е разширяването на руското влияние. Значи, Южен поток е такъв фактор. Значи, в момента, в който Южен поток тръгне, бъде завършен, Украина практически ще попадне в много тежка икономическа ситуация. Това означава много сериозно преподреждане на периферията на бившия Съветски съюз. Mm-hmm. Така че там също бихме могли да търсим. Но ако мене питате, по-скоро обяснението е вероятно българско и е свързано с някакви неща, които не знаем. Дали ще ги научим? По-скоро няма да ги научим. Значи, може да преброим много събития в ДПС, която е една доста влиятелна партия на тези 24 години, бих казал, че те имат трябва почти да свършва, толкова влияние, колкото БСП. В някои случаи имат и повече. И тези събития? И тези събития, вероятно, са свързани с някаква вътрешна
му преструктурирам. Ще разберем какво. Не, аз предполагам, че няма. Прекрасен финал. Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията.